Врагите на хитър Петър. Хитър Петър и тримата турци. Петре! Петре! Ела, момче! Ето за него ви говорих. Той ме надхитри. Дай сега ние да го надхитриме. Тримата сме по-умни от него. Както се договорихме. Да. Добър ден! Как сте? Добре сме. Малко ли е студено, а? Студени дни, по-студени нощи. Но какво искаме? Зима е. Зима. А на тебе сигурно не ти е студено. Жилаво момче си ти, а? Не ми е студено, не. Искаш ли някоя апарат да изкараш? Как? Да ти се намират? Тежки са времената. Как? Виждаш ли го покривът на механата, а? Виждаш ли го? 100 грозя даваме. На този, който ще издържи цялата нощ на покрива, без огън, да пренощува. Ако може да издържи, разбира се, без огън. Предизвикват ме. Но 100 гроша? Са си 100 гроша. Тихо. Ще се съгласи. Малко ли са? Да. Ще се съгласи. За парите всичко ще направи. И няма да ги спечели. Или ще се откаже, или ще замръзне. Тихо. Помогнете ми да се кача на покрива. Покрива. Оп, чакай. Качи се накрая. Хайде де, какво са 100 гроша? Ще сляза, ако ми е много студено. Ама парите не са малко. Много са. Какво да правя? Пустият му сиромашки живот.
мръзна и да ги загубя, нямам право да се отказвам. А така, това означава да й призная, че са ме надхитрили. Хайде, Петре, скачай! Играй! Хайде! А така! А така! Дали ще го види? Ще го види. Види огъня ли, казвам? Ще го види. Ще видиш. Горе. Даме, я да видим сега. Петре! Опа. Петре! Как си, Петре? Как изкара нощта? Видя ли как име на врабчетата? Издържах, изкарах нощта. Хайде, дайте ми парите и да бягам да се стопля. Да се стопля. Да се стоплиш? А да не си се топлял там горе, а? Да не си се топлял? Да не си има някакъв огън там горе, а? Какъв огън, бе, хора? Ех, да имаше. Видях далеко от механата запален огън и си помислих, сега да бях там, да се сгрея. Значи, видял си огън, а? А ние се разбрахме без огън, а? Така се разбрахме, нали? С измама искаш да спечелиш парите? А? Бяга от тук да не сме те видели. Чакайте, Айде, защо мръкай така? се! Чакайте, Мръкай се! Как го надхитрих, Дойдохте при мене. Сега да видим кой е по-умен. Тук живе. Да, тук живее. Тук. Дето го надхитрихме зимата. Как го надхитрихме? Надхитрихме ми. Моите поздрави, честни гости! Знак на моето уважение към вас, за това, че ме надхитрихте зимата, ви каня на скромна вечеря. Да. Вечеря? Може. Вечеря. Взе си полука от зимата, а? Па да ти дойдем на гости. Хубаво ще ми дойде. Гладен съм. Опаля. И как съм гладен. Опаля. Аман бе, прегладняхме. Кога ще ни донесе яденето, а? Хитър, Петър, вече 6 пъти излезе да провери дали е готово. Изгладняхме, ей. Ще пъкна, ако не ям. Нощта дойде, а ние още не сме яли. Какво е това ядене, което се готви? 5 часа.
Аз съм гладен, гладен съм. И аз съм гладен. Скъпи гости, още малко и вечерята ще бъде готова. Донеси дърва. Хайде. Ето как юсти. Айде, беги. Ето го. Остави ги тук. Остави ги, бе. Остави ги. Остави ги. Айде, бе. Оу! Не мене, бе! Огъня! Огъня! А да погледнем какво прави, а? Нали ни каза, че почти вече е готово? Да потърпим още малко. Ама аз прегладняк, не мога повече. Стига! Гладен съм. Гладен съм. Горе на дървото! Потърпете още малко. Той с уважение ни покани. Ние с уважение трябва да му отговорим. Не, достатъчно. Хайде да ставаме. Стойте! Вкъщи? Магаре! Да отидем, да видим какво става. Бегай! Бегай! Петре, какъв домакин си ти, а? Изчакахме се, а ти? Къде го готвиш яденето? Нито котле, нито ръжен виждам. Нито наготвено мирише. Горе! На дървото! Леле, Петре! Как тебе хората сте кръстили хитър? Как може яденето да се сготви, като котлето е на дървото? А как може човек от механджийския покрив да се стопли от огън запален в съседния двор, а? Хитър си, Петре! По-хитър от нас. Дай му парите, дай му парите! Заслужи ги, момче! Да.
Ама аз все още съм гладен. Хайде сега да свалим котлето от дървото, да го сложим на огъня да се сготви вечерята, а ние да започнем с предястието. Хитър Петър на училище. Закъснях! Закъснях! Петре, Петре! Още ли спиш? Детенце мое, забрави ли за училището? Леле, мамо, най-хубави сънища сънувам, точно когато трябва да ходя на училище. Хайде бързо, вече закъсня! Обувай обувките и тичай! Тичай! Абе, Петре, пак ли закъснява за училище? Нищо няма да научиш, ако продължаваш така. Ще останеш прост като мене. Чичко Димитре, това, че си неук, не значи, че си прост. Да. Остави ме ти, мене. На тази хитрина, дето имаш, остава само училище да завършиш. И голям човек ще стане от тебе. Цялото село ще се гордее с тебе. Петре! Ще ни се скара. Да, може да ни се скара. Ще ни се скара. Ще ни се скара. Какво мислиш? Какво ще ни каже, а? Ще ни се скара. Сигурно ще ни се скара. За това, че щупихме прозорецът. Защото изплашихме птиците. Да. Защото щупихме клоните на дървото. Идва. Хайде, ела тук, ела. Хайде, така. Така. Не, няма да им се карам за прозорецът, за клоните, за птиците, но ще трябва да ги накажа. Трябва. Но трябва да се сетя как да ги накажа. Как да ви накажа? Ако не ни измисли някое наказание сега, ще забрави за всичко това. Сигурно. Дай да го забаламосва някак, да забрави за наказанието. Да.
Учителю Настрадин, ще измислите вие такова наказание, че да ви запомним. Но за това трябва време. А на мене много ми се учи. И на мене ми се учи. И на мене! И на мене. На мене. На мене! На мене. На мене. На На мене. мене! На мене ми се учи. На мене. На мене повече ми се На мене. учи. На мене. Така, колко искат да учат, мили мои. Добре, да започнем с часът по... Кой ме прекъсва? Ето кой е дошъл. Да не закъсня, а? А? Сега ли се идва на училище? Учителю Настрадин, не исках, но... Дай сега да чуем днешната причина. Не можа да намериш училището. Ха-ха! Ха-ха! Можех. И? Помогнах на едно охлювче, което се беше изгубило, да намери пътя към дома си. Затова закъснях. Значи си му помогнал? Това е правилно. Виждате ли, деца? Винаги трябва да помагаме на тези, които имат нужда от помощ. Така, днес ще учим за... Какво смешно има? Какво се смее? Ей! Защо се смее? Защо? Пак ви надхитрих на Стърдин Ходжа. Похвалихте ме, че съм помогнал на едно охлювче да намери пътя към дома си. И какво? Ами как може едно охлювче да не знае пътя към дома си, като домът му е винаги с него? Носи го на гърба си. На гърба си. Отново. На гърба си. Отново ме надхитри. Отново ме надхитри. Започвай. Трябва да снесеш яйце. Хайде.
Няма. Чакай, гледай. Опа, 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 опа. Виждаш ли? Така трябва. Оп, оп, оп. Хайде. Да, да, да. Ей, браво. Ей, Хайде на хубавите кюстенски ябълки! Хайде, как си, бабо? Как върви? Господ напред върви, синко! Хайде на хубавите ябълки! Пресни ябълки, който разбира тук се спира! Хайде, моето момче, се неси! Опара. Донесохте ли? Аз взех, но не ми е ясно защо. Ще научим нещо ново. Ще видите. Но защо трябва да ги крием? Това не ми е ясно. Идва. Добро утро. Виждате ли, че днес не закъснях? Ама майка ми ме будеше половин час. Вчера ме надхитри хитър, Петре, но днес ще видиш какво съм ти приготвил. Ела, момче, да избършиш дъската и да започваме с часа. Я да видим какво е приготвила майка ти за закуска. Не дей, Петре! Не бива! Апшиха! На здраве! Жив и здрав да съм! Добре си избърсал, момче. Ела сега тук. Донесохте ли? Всички ли донесохте? Добре. Запомнихте ли кога да действате? Добре. Хайде, сядай си на мястото. Хайде. Добро утро, деца! Добро утро! Да започнем тази прекрасна сутрин с час по математика. С час по природознание. По природознание. Разбрахте ли, Разбрахте ли ме? Разбрахме! Ма какво? Коткодяк! Коткодяк!
Коткодяк! Коткодяк! Учителе, снесох яйце. Всичките? Аха, значи всичките сте снесли. А ти? Ти? Защо не снеси яйце? А? Учителю Настарадин, всички снесоха яйца, само аз не. Но, Да. ами, ако са снесли яйца, това значи, че са кокошки. Да. Учителю Настарадин, при толкова кокошки не трябва ли един петел да има? А? Как мислите? Да. Кукуриго! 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 Отново ме надхитри. Хитър Петър и това, на което вярвам. Още тези две турби жишо да продам на пазара и стига за тази година. Чакай, чакай! Чакай, хайде още малко, хайде така. Ох, тази горещина ще му умори. Стига ме блъска, бе. Какво сега? Хайде. Пробуй. Хайде. Айде, пробуй. Ела тук. Хайде. Хайде, Марко. Хайде. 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 Хайде! Да даде Господ да се потурчиш! Да даде Господ да се потурчиш! Виждаш ли го? Как се мъчи, а? Не се знае кой е по-твърдоглав, той или магарето. Като те хвана!
Ще видиш сега кой е по-твърдо глас. Ще те науча! Ще видиш сега! Дай Господ да се подучиш! Ще видиш ти сега, ще видиш! Още една пръчка да намеря и ще видиш! Ела тук, Марко! Сетих се нещо. Хай! Леле, Господи! Какво направих? Господ ме наказа за клетвата. А сега какво ще правя? Ами ще си нося кръста! Какво направи? Този е луд! Да тичам при кадирата, да ми спаси приятел! Господ ми даде този кръст да нося. Какво да правя? Господ така е решил. Трябва да го почитам. Кадил, този човек е луд! Яхна приятеля ми! Помогни ми, Кадил! Спаси го! Мамче, я слез долу. Добър ден, Кадил. С какво мога да ви помогна? Момче, ти защо водиш турчина с хомот из пазара? Турчина? Ами това е моето магаре. Почитай ни, Кадил. Магаре? Като магаре. Аз го кълнех и кълнех, защото не искаше да ме слуша. И го проклех Господ да го потурчи. Какво да правя? Не съм виновен. Господ ме послуша. Това е Божа работа. Значи такава била работата.
Баби Кадио, ние го гледахме как се мъчи и решихме малко да се пошегуваме. Да се пошегувате? Ще видите сега една шега. Платете на момчето 10 гроша за загубеното време, за да ви дойде ум в главата. Голям е Господ, голям. Направи магарето и парите да спечеля. И все пак, ти беше по-послушно магаре от моето. Тогава ти казвам. Браво! Ей! Аха, ей тогава, да. Ай! Ей! Тогава стават. Нова поръчка да има нещо, а? Да, още кафе и по-бързо. А горчиво ли беше? А? Идвам Горчиво. веднага, идвам веднага. Не се научи това момче. Колко пъти повтарям. Добър ден! Добро. Да, това. Добър ден! Анчига. Да. Аха. Какво става? Добър ден, казах, добри хора! Много. Какво ли става? Какво сгреших? Че толкова ми се сърдят. Никога това не се е случвало. Я? Същия съм като преди. Същата коса,
Същата шапка. Ще взема да се преоблека. Да, я да видя сега. И това не, и това не, и това не. Я да видя това става ли? Не, това не, това не. Тук да видя, тук да погледна. Ето я шапката. Ще я сложа, пък да видим. Я? Добър ден! Добър ден, добър ден! Добър ден! И тогава, нали? Добър ден! Добър ден, Петре! Какъв странен народ! Добър да е денят ви! Да. Петре, искаш ли нещо да те почерпя? Може, попе, че тази горещина ще ме умори. Една чаша вода, моля. Веднага водата идва, пристига. Как си моя нова шапчице? Какво му става на това момче? Не знам, странни неща прави. На здраве! Добре ли? Не знам. Още една чаша вода, моля. Момче, какво ти е? Добре ли си? Защо? Защо ме питате? Защото това, което правиш... Не е нормално. Поливаш шапката. Шапките не пият вода. Значи се интересувате какво ми е и дали съм добре. Преди малко влязох, поздравих ви, но никой не ми обърна внимание. Излязох, влязох и отново ви поздравих, а вие не ме забелязахте. Затова си отидох вкъщи и си сложих новата шапка. С нея влязох и ме поздравихте. Значи поздравихте шапката. На шапката оказахте чест. И за това си мисля, че ако шапките се поздравяват като хората, то и сигурно са жадни като хората. Затова я почерпих с вода. Ей, момче, отново ни даде добър урок. Да разберем как трябва да се държим един към друг. Затова черпя всички, които са тук. Хитър Петър и гордостта.
Айде, настрай! Айде! Ей, колко е хубаво! Хем нищо да не работиш, само да се забавляваш. Всички да ти слугуват и да нямаш никакви грижи. Хайде, хей! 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 Да живее баща ми, който не ме остави без пари. Хей! Хайде! Хайде! Живи здрав, баща ти! Хайде! Че вкусно! Ела, момче! Ще ни донесеш ли поръчаното, а? Сега, веднага, тичам. Така. Заповядайте, цар на вековете. Как ме нарече? Ха, браво! Ето тази дума заслужава 1 грош. Хайде, взимай. Хайде, момче, бягай. Хайде, хайде. Сега. Цар си е! Заповядайте, цар на вековете. Ей, този цар! Айде! И този цар струва 1 грош! Благодаря, царю! Хайде! И още 1 грош! Ето, айде! Благодаря, царю! Цар! Ето още! Айде, взимайте! Айде, тук, пари! Взимайте! Ето! Айде още 1 грош! Айде, искате ли още? Айде, Това е живот! Цар съм аз! Цар! Ей! Айде на здраве за младеците! На здраве! Заповядайте, слуга на вековете. Какво ми каза? Какъв съм аз? Как смееш да ме наричаш така? Ей! Царю, днес ще се ожениш и вече ще трябва да слушаш жена си. Нима мислиш, че тя ще ти позволи по цял ден да седиш в кръчмите и нищо да не работиш? Вече не си цар, а слуга.
Ето ти 10 гроша. Благодаря. Вървете си! Вървете си! Сватба няма да има! Край! Край! Защо така направи? Не плачи, моето дете, не плачи. Нищо няма да ми казва по какъв начин да живея! Край! Сватба няма! Няма сватба! Аз съм царя! Царят съм аз! Всички трябва да знаят кой е царят. Аз съм царят. Да. Царят съм. Царят. Не съм слуга, не съм слуга, не съм слуга. Царят съм, царят съм, царят съм. Да, царят съм. Момче, донеси една бутилка. За царя донеси, хайде. Добре. Ето. Но не на царя. Вземи един грош, хайде. Благодаря, благодаря. На срамът на вековете. Срамът? Срамът? Какво каза? Хей! Да, на срамът. Има ли по-голям срам от това да изгониш златна невеста, да развалиш сватбата, само за това, че се мислиш за Какво цар? каза? Какво има, народе? Защо сте събрали и защо ме търсите? Уважаеми владика, ние дойдохме, за да ви се оплачем. Имаме проблем. Да. Познавате ли хитър Петър? Заради него дойдохме. Да, точно. Не можем повече да живеем в едно село с него. Омръзна ни от неговите хитрини. Ни омръзна. Точно така. Не го познавам. Не сте чували за него? Не. Трябва ли всички да ви познавам? Добре, дойдохте да се оплачете. Добре, Да. но преди да ви повярвам, ще трябва да се среща с него. Къде може да го открия? Той е навсякъде и никъде. Знае ли някой от вас?
Аз знам къде е. Видях го преди малко. Къде? На оня път го видях. Колко си красива, колко си шарена. Това е живот. Летиш си, само хубави цветя виждаш, слънцето те грее. Добър ден, Владико! Господ да ни на помощ, момче! Колко е горещо днес! Добре си се скрил под сянката! Хладно ти е! Аз съм тръгнал по горещината! Дядо Владика, ма ти къде си тръгнал, вместо да седиш на хлад в твоя палата? Мило мое момче! Ти не можеш да разбереш колко е тежък моя живот! Сутринта дойдоха при мен селяните от селото, за да се оплачат. Аз трябва да разбера каква е истината. За това, което ми казват. Те се оплакват от някакво момче, което било много хитро. Чувал ли си за хитър Петър? Дали съм чувал за себе си? Да, познавам го. Познаваш го? А къде е той? Аз го познавам, а вие не. Но не мога да ви помогна. Зидът. Какво за него? Подпирам го да не падне. Не мога да ви помогна, защото зидът... Момче, длъжен си да ми помогнеш. Но зидът ще трябва вие да го подпирате, докато аз изтичам и настигна хитър Петър. Ще го намеря. Не мислете за мен. Само внимавайте за зидът. Добре, момче, но побързай! По-бързо! Идвай, чуваш ли е? Колко ме боли гърбът, и краката, и вратът. Къде отиде това момче? Сигурно ще търси хитър Петър. Той, ако помня, е толкова хитър, че момчето сигурно не може да се справи с него. Колко ме боли. Още един ден си отиде. Беше хубав. Дядо Владика, какво става? Какво търсите тук? Да не ви е лошо, да не ви е. Стига, жено! Стига си питала! По-добре ми помогни! Трябва да открия хитър Петър! Но зидът ще падне, ако мръдна! Момчето отиде да го търси, а аз вместо него подпирам зидът да не падне!
Какво аз? Вие, който толкова знаете, попаднахте в капана. Хитър е, по-хитър няма. Как изглеждаше момчето? Какво говориш, жено? Каква връзка има момчето с всичко това? Имам само един въпрос, Владико. Момчето беше ли облечено с кафява шапка и кафяво кожено елече? Да, но... Ще ви обясня, аз простата селенка на вас, Владико, каква е работата. Това момче е същото, от което се оплакахме днес сутринта. И вместо да ни повярваш, ти сам се навря. Защо? Навря се в ръцете му. Владико, това същото момче е хитър Петър. Разбрахте ли? Той ви е надхитрил. Излъгал ви е. Ами подпира ли се зид да не падне? Боже мили, Боже мили. Възможно ли е това едно момче да ме надхитри? Мен, дето толкова съм учил и толкова знам за живота. Господи, може ли? Господи, помогли ми. Боже мили. Хитър Петър и недоволните селяни. Кокошки! Хайде на хубавите кокошки! Хубави ябълки! Хубави! Кокошки! Хайде на хубавите кокошки! Хубави ябълки! Кокошки! Ябълки! Кокошки! Ябълки! Насам, народе! Хубави ябълки, насам! На хубавите ябълки насам! Добър ден, бабо! Как върви? С Господ напред, момче! Колко струват ябълките, бабо? Не питай за цената, виж какви са сочни и хубави! Хубавите ми ябълки насам! Ей, момче! Махай се от тук, защото ми плашиш кокошките! Хей! Махай се от тук, чуеш ли? Ей, Саш! Махай се от тук, ти казвам!
Чуваш ли ме? Ей! Какво? Марш тук, ти казвам, веднага, ей! Ау! Ау! Защо ме удари, чичко, Ицо? Какво ти пречех? Какво ти направих? Кажи ми, защо? Ау! Чакай! Стига, човече! Видях, че момчето не ти пречеше въобще! Аз просто си гледах. Нищо не му направих. Нито му пречех, нито го обидих. Знам, че ме наричат хитрият Петър, но не съм виновен, господин съдия. Не съм виновен. Не съм. Да. Спокой се, момче, спокой се. Аз всичко видях. Спокойно. Сега ще му кажа. Аз на него. Ти помисли ли, бе? Пред толкова свидетели и аз, съдята, съм тук. Знам, че Сидър Петър не е лесно, но ще трябва да платиш 10 гроша. Веднага! Господин съдя, 10, много са ми. Господин съдя, една кокошчица. Няма, господин съдя, какво мога да направя? Няма. 10 гроша и нито дума повече. Дай ги на момчето и точка! Може една кокошчица да му дам, а? Близо ли живееш? На половин час път от тук. Отиди вкъщи, вземи парите и ги донеси. Нямам време за чакане. Отивам. Хайде на хубавите ябълки! Насам! Ау, не на ябълките! Не на ябълките! Стопката ми отива! Леле, стопката ми отива! Край! Къч! Хора, помогнете ме! Помогнете! Мама! Трябва ли хайде помогне? Довиждане, момче. Отивам си вкъщи. Продадох ябълките и краката ме болят. Вкъщи? Свърши ли пазара? Свърши? Не виждаш ли, че се стъмва? Хайде, прибирай се. Чакаме го! Половин час насам, половин час натам. Трябва да дойде вече, трябва да... Не мога повече да чакам. Майка ми ще се притесни къде съм. Не мога повече. Вече много закъснях. Трябва да се прибирам. Късно стана. Много късно. Много. Господин съдя, не мога повече да чакам. Извинете, господин съдя, простете ми, но не мога повече да чакам. Ако плесницата е 10 гроша, то аз вече ви платих с шамара. Когато чичко Ицо дойде, нека даде 10 гроша на вас. Така всичко е платено, господин съдя.
Извикайте го при мене! Трябва да говоря с него! Доведете ми го! Момче, селяните продължават да се оплакват от тебе. Кажи ми защо? Не знам. Не знаеш? Аз да ти кажа. Казват, че не спираш да ги лъжеш и надхитряш. Владико, ама и те се опитват да ме лъжат. И те ли? И на кого сега да вярвам? Как мислиш? На тях или на теб? Кажи. Аз само се защитавам. Да виждаш и да не вярваш! Какво говориш? Добре. Щом не ми вярвате, елате в нашето село и ще видите кой е прав. Опа! Хитър Петре, ще трябва обаче нещо да ми обещаеш. Така, това, не, тя това. Ето това. Обещай ми, че си сложиш това камъче в устата и няма да разговаря с селяните. Така аз ще разбера кой е прав и кой казва истината. Чули ме? Thank you.
Живо пиле не виждам. Ма никой не срещахме! Как да разбера кой е прав, кой казва истината? Да, забравих за камъчето. Добър си ти, слушаш ме? Няма ли никой? Владико, почакайте! Ох, майка ми ме изпрати да ви кажа, че е умесила погача и ще трябва да почакате докато се опече, за да ви почерпим с нея. Мило чедо, благодаря за вниманието. Моля! Ще почакам, разбира се. Какви добри хора живеят в това село. А ти как ми излага? Спри! Ще почакаме! Ще си хапнем златна погачка! Абе, колко време се пече тази погача? Златна да беше, ще си да се изпеква. Ах, какъв си инат с това камъче! Ще взема да извикам девойчето. Девойче! Да? Девойче! Какво? Девойче! Какво? Девойче, защо да спразни ръце? О, какво е това? Къде е погачата? Будала си, Владика, будала! Какво говориш? Как смееш? Чакаш погачата? Чакам. И няма да я дочакаш. Като ви видях, че идвате, реших да се пошегувам с вас и да видя дали ще се хванете на моята лъжа с погачата. Права е, майка ми, гладна кокошка прососанова. Да, Владика. Хванахте се! Владика, хванахте се! Ако децата са такива хитреци, какви ли са родителите? Видя ли сега кой е прав? До сега мълчах, но повече не мога. Кажи сега, на кого вярваш? На мен или на селяните? Кажи де. Благословен да си, хитър Петре! Само ти можеш да се справиш с такъв народ. Да си жив и здрав, а селяните заслужават още много такива като тебе. Хитър Петре! Марш тук!